Здравейте, потребители на VBox, аз съм Диего. Аз съм Firebata. И сега ще правим survival епизод тук в Electric Craft, няма какво правя. Така. И мислим да започнем сега. Айде да вървим. Айде. Да скачаме от басейна. Уаху! Я храна се намерих. Кой е умрял тук, бе? Само две ябълки, късметлия съм. Защото понякога умират като паднат от водата. Аз и те съм умирал. Ами да съберем малко дърво, викам и... Аре. Ком. What the fuck, тук не ми дава да чупа. Ами, защото си го спална. Трябва да съм махна. Я отивам малко напред. Аз не съм сопнал, не са трябва да тези, сега ще ви покажа. Вижте, не мога да парам. Да не кажете, че нещо съм сопнал и ще дава майка не. Защото такива глупости съм чувал. Така, сега отивам да тук разглеждам. Почвам да чупа да видя. Тук не е най-якото място за къща, така честно. Ако трябваше отидем, нека се отдалечим доста. Да не заключваме. И да заключим какво толкова чуждо. Сървър е много. Какво като ни чупат къщата? Поне честовете може да са незащитени. Да, такова. Значи сървъра Electric Craft ще напиша айпито, нали? Като качи клиповете. И много хубав сървър, много ми харесва на мен. Супер сервер бих наказали. Да. Не го казвам само, защото съм админ. Просто сървъра аз играя тук от много време. Да ни кажа още от създанието. Аз първоначално бях новак, но вече аз играл доста време. И така, аз нещо се бъгна. Я, вижте, намерих си не такова на колипка. Я да видим какво може да се намеря нещо. И така, взех първото ни дърво, вижте. Тук няма дърво, това е скочим да чупа дърва. То няма. Има 5 дървета на кръст. Ето те и тебе. Викам, айде си направим къщата на моя остров, че е там. Море! Супер! Къде е аз там? Какво ще кажете, хора? Аз отивам да плувам. Взема да... Трябваше се направим една лодка. О, после. О, супер, спасиха ми. Тук сега поне ще се засилим. Тук ще направим едно, може би, градче, ако искаш, на остров. Може. Той е голямо, гледам. Има си пясък, има всичко. Ако искаш, знаеш какво може да строим в някъде в пещера или да си правим къща? Пишат има ли админ, обаче в момента не мога да говоря. Да. Като гледам, май няма админ. Нямам. Аз нямам опция и че не съм админ. Мога да се сложа, но нали правим клипове сега малко. Ще кажат хората, то се слава, ще издавайте ме. Не, че не виждат какво става, но не е яко така се слава. Да, по-тъпа. Да, мисля, взема то с... Какво с коя ще кажа? Клей или какво беше? Ще не помня. Може. Обаче тук викам да защитим къщата, че утре ще я огрифат. Много сме близко. О, глина! Да, Ти затова ли копаш? Да. Но не знам защо така яко ме забия. Наистина, доста лагва тук. Ами, ще видим сега... Какво ми стана, бе? Не знам. Така ми лагва, че съм на 15 метра от място. Ами, то сървъра си лагиш по едно време. Значи... Той на мен не ми даде да влява 15 минути след това. Ами, то сървъра до сега без страната стана. Просто ма иначе сървъра е як. Не гледайте. Да, те сигурно ще го оправят по-късно. Някой ми пише, извинете. Я да видим, тук ще мога да чупам. Някой ми пише, мамка му тъпа. Може да се чупи тук. Мама ти хамачка. Те е това. Какво не може? Тук може да се чупи. То стана и да не може. Така, някой писаха ми, съжалявам. Тук гледам къщи.
Не ги грифвам. Малко се отдалечим. Защо така ми забива, не мога да разбера. Но Да, както и много да е. лаги. Се тая. Както и да е. Ами викам, още малко да сме там, да направим една хубава каштурка като за начало. Ти колко дърва са имаш или никакви нямаш? Ами имам 9. Окей. 9 Дай няма. двамата да съберем по 20-30 да си правим къща вече. Ама викам под земята да направим, защото Окей. сега ще Ще стане спим вечер. някъде и ще почнем да копаме надолу. Аз и през нощта не ми пука да изляза, аз съм удъгла, да ме убият мене не ми пука. Така. Вчера в сървъра на мина си намерих чест. Еми то така. Намират се. Много яки неща има в тази мина, бе. Така. Честа с едно дъма и злато. Аз викам, ще намерим някакъв даймонд, ама да я знам. Да намерим. Даймонд, ако ще търсим лава. Не, сървър е лесно, те, че не ми се дава да търси много. Аз знам къде може да има, обаче много далеч. И само да кажа, в клипа, приети си резиденции, моля и са хора, защото Да, защото иначе много и чупат къщите. и на админите не е лесно да вървят по дърва, за да гледат кой е грифнат, кой не, защото Постоянно всички викат админа. сега няма такава програма за гледане. Не програма, то плагин, извинете. Няма плагин, нещо не знам, що още няма. Но и заради това срещавайте има в форма такова, нали, как се каже. Теми сме правили, ами 23. Има теми, има глупости, влезте, погледнете, научете се, защото Ако ви е интересно, може да останете. викам се отдалечаваме и да си направим къща. Някъде тук. Така, айде още малко да събираме и... Ние Да. пак ще събираме, после аз викаме и там някъде да си направим. Следващо? Не, тебе няма да гледам. Да, и усети. Първо ще да бъде по-добре да си намерим храна. Ами, се тая. Ще намерим. Чайка бутна. Аре, готово. Елай тук От е. дърва може да ти дам малко. Не ми дава, имам си. Викаме, тук е на ето и малко това стухче. Че супер. Ето тук е. Как цепи тук обаче? Ами, не знам защо обаче О, аз трябва. ще си намаля настройките. Чекам малко далечено. Нормално. Аре, да тук да чупим крави. Не се ли бият? Да, ама както и да. Също. И сега чупим кравите, както това. Ще ги щупим сега, ще да бой. И взех 2 пържоли от първата крава. Аз вземам 4 на 1. Ти да нямаш сил, то чекирка. Не. Ще ми се. Кой е да? Сега трябва... Аре, да гледаме, има ли още някъде тук? Там виждам, има едно малко по-далечено, там мога да ходим. Добре, и там ще тръгвам. Че изглежда хубавичко. Да, там е по-хубаво. Има с повече такова.